Здрасти, Диляна. Здрасти, Наде. При теб съм, знаеш, за да ми помогнеш да избера необходимите ми аксесуари, защото реших да се трансформирам в твоята програма. Даже виж, вече съм започнала да се обличам спортно. Чудесно. Ами да започваме. Постелката е ясна, всеки спрямо усещанията си, каквото ми харесва. Така я усещам червена да бъде. Така я усещаш червена, много подходяща, супер. Следващото нещо, което супер приложимо, това са ласиците. Ние ще ги използваме в Трансформирай се, основно за упражнения за крака. Имаме три варианта, така че можеш да избираш от, ако си примерно начинаеш, най-лекия и да осложняваш с времето към среден и по-тежък. Супер, как се пробват ластиците? Пробват се, като си ги сложиш над коленете. Добре. Слагаш единия. Супер, айди така. Супер. Дай да направим бързо една проба. Събери петите, отвори пръстите. Айде сега леко петите, леко пръстите. Това е позицията ни за клек. В самите епизоди съм... Така? Да, точно така. Обяснявам подробно как захождаме, каква е техниката. Имаш ли натоварване допълнително от ласти? Как го усещаш? Ами много добре го усещам, да. Супер. Наистина е много приятно натоварване в краката. Усещам как бедрата ми вече се стегнаха. Пробвай няколко епизода с най-лекия и после започни да осложняваш. Супер. Добре, заповядай. А подготвил съм ти кошницата. Ама страхотна си. Слави вътре. Ако и тренировките са така добре подготвени, съм сигурен, че всичко ще е наред. Всичко е спречнато и координирано. А другия ластик е тъй наречения чаршав. Плосък, отворен ластик. Него ще го използваме за упражнения за ръце. Настъпваме единия край и с другия сгъваме. Бицепсово сгъване, рамено разтваряне. Пробвай. Хубавото на упражненията с ластик е, че имаш постоянно, самия мускул постоянно има напрежение, докато се движи. Точно така, бавно, с контрол, дишаме. Единия крак може да отиде назад, да стегне. Не чак толкова, малко близко. Супер. Стегнат корем и бавно движение. Чудесно. В епизодите подробно ги обяснявам. Да, и напомняш. Хубаво, защото се забравят. Да, забравят се, определено. Друго нещо много важно, много любимо, супер приложимо, особено за жените, тъй като жените имаме слаби ръце. Съгласна съм. И много лесно се отказваме да ги тренираме. Аз обаче обичам да прилагам дръжки. Да. За планкове, за лицеви опори, страхотен вариант са, учат ни на това да си използваме дланите и да не се отпускаме на ръцете си. Това е супер, да, и китките не болят после. Китките не болят. Може да направиш лицеви опори. Мога да опитам да направя лицеви добре. Опора. Тъй като земята се явява супер, много добре. Много удобно. Прав. Тъй като земята се явява лимитиращ фактор за нас, дръжките увеличават диапазона на движение на самия мускул, така че си ги слага и тях в коша. Последното, фитбол топка. Имаме три размера за нея, 55 в диаметър, 65 см в диаметър и 75 см в диаметър. 55 см в диаметър е за хора до 1,70 високи, 75 е за хора високи над 1,80. Тази е идеална за мен. Тази ти е перфектна направо за тебе, така че направо си я взима и подготвила съм много яки упражнения за задната част на бедрото с нея. Ето. Наде, заповядай една топка и за теб. Благодаря. Готова съм да започна. Готова си? Трансформирай се. Започвам. Аз съм готова за своето 12-седмично предизвикателство. А вие?